По Конституция, член на алинея 2. Българската Конституция. Коя е тази българска Конституция? Вие не знаете българската Не знам. Члена на алинея 2. Не. За съжаление. Вие, господине, чувате ли се какво говорите? Чувам се, да. Аз ви казвам Конституцията, вие сте се клели в тази Конституция с безграждане. Ти ли се съблека? Не искам, това си е... Аз съм го купил това за вас, за да работите. Кое сте ми купили? Всичките униформи са от народа купени. Лично мое. От народа е купено. От кой народ? От българския народ. Ние сме си платили данъци. Да се целуваме, искате ли? Не, как ще ви унижавам да се целувате? Вие да не сте гейове, че ще се целувате. Може да съм гей. Ако сте гей, това си е ваше право. Има 88 или 90 такива пола, както искате се определите. Аз ви разпореждам да ми дадете. По член, по кой член от вашето? Имам право да ви разпореждам. Кой е члена? Искам да ви изпитам. 64-ти ли? Не. А кой? Ето не го знаете, бе. Аз само да ви обясня. Вие сте голяма. Такова нещо до сега не съм попадал. Не си знаете по кой член е. Как тогава ще ми разпоредите, като не знаете член? И те не ми отговориха на въпроса въз основа на какво упражняват контролни функции. И аз вече не знам, госпожо. Аз се предавам. Моля? Господин полицай. Сега ще го видим след полицая, ми спрете от дясно. Сега да видим то полицай, който ме спря, да ме спрем от дясно, да го видим какво ще поиска той от мене. Добър ден, Причината на вашето спиране, само да ми кажете каква, окей? Причината е това извършване на проверка. Без причина, без нищо. Може само легитимация да видим с кой говоря. Как да го знае? Господин полицай, не знае как да го знае. Аз как знам как да си извадя документи? Просто не видим. Годината предпогледна. Какво се вижда? 24-та година. Днес сме 25. Вие легитимни полицайци. Покажете ми вашия документ също. Ще не се карайте само. Без караница, ако може. Айде, да видя и вашия документ за самоличност. И вашия 25-та година. Добре, с вас мога да говоря, с вас не мога да говоря. И сега слушайте какво ще ви кажа и двамата, но не слушайте двамата. За да не искате да работите с личните ми данни, трябва да имате сертификат за обработка на лични данни по закон за личните данни, член 85, но не прекъсвайте, член 85 се изисква, който проверява лични данни, да има сертификат за това. Ако го няма, глобата му от 10 000 до 20 милиона евро. Другото, може, да, вие нали сте се клели в Конституцията на Република България? Това тук какво мислите, че е? Документи. Не, ще ви ги дам след като ми покажете, че имате право. Един момент. Аз трябва да приключа, за да ви кажа. Защото ако трябва в съда да се влезе, нали трябва да сте предупредени. Чакайте малко първо да видя дали имате право. Сега не бързайте. Може ли да слушам? Аз съм полицейски. Аз знаете ли кой съм аз? Аз не съм гражданин, нещо сте се объркали, ама жестоко сте се объркали. Аз съм по член на алинея 2. Властта, цялата власт произлиза от народа. Аз съм ви купил униформите, аз съм ви купил автомобила, всичко е не от граждани. Аз не съм гражданин, да, мила. Само гащите са си ваши, на вас нищо друго, да. Всичко останало е на народа. На народа. Сертификата за бронка лични данни. Пълномощното, кой ви е пуснал да проверява личните? Кой ви е упълномощим да проверява? Вашето е изтекло, вие сте нелегитимни. Искам да знам законни служители ли сте вие? Държавни служители ли сте вие? Тук това ми хареса. Зависи. Държавен служител е човек, който управлява Министерство на вътрешните работи, което е регистрирано къде? В Търговския регистър на САЩ. Като какво? Като корпорация. Значи на Република България имате ли право да проверявате не граждани, хората от народа? Вие сте се преоблекли като полицай, твърдите, че сте полицай. Аз не се притеснявам от това. Мен съм чуп. Вижте колан, че нямам колан. Колана ми е отрязан от ваши колеги. Щупен ми е стъклото от ваши колеги и те ще се понесат последствия. Защо? Защото аз ви цитирам членове от Конституцията. Член 6 какво значи? Ето, вие сте се клели и двамата в закона да спазвате. Какво е член 6? Отворете си телефона, вижте. Може ли да погледна гражданската на автомобила, вашата гражданска отговорност? Имате ли гражданската? Имате ли гражданска на автомобила? Имате ли? Имам желание да ви покажа, че не сте това, което си мислите, че сте. Ще разберете, че вие не работите за тази структура, за която си мислите. За народа български и за Република България. Приличате на човек, който в момента е като полицай. Обаче изтекла карта,
24 година. Другото, което е, нямате сертификат за обработка на лични данни и нямате пълномощно, който ви е пуснал да излезете вие да обработвате лични данни. Аз нямам нищо против. Аз ще ви кажа кой съм. Не е проблем, обаче не с лична карта. Личната карта ме прави под вашата юрисдикция, а член 1 ме прави над вашата юрисдикция. Сега ще видя само дали имате и гражданска отговорност, проверка на гражданска. Ето вижте колко лесно се прави. Сега проверяваме автомобила. Как е номера на вашия автомобил? Вие не искате да ми кажете. Скажете СВ по 5448 каш 5, нали? Елате, господин. Елате. Ето, елате, господин. Елате и дамата. Сгоби камерата да видите само. Вижте какво пише тук. Господин е изтекла, няма гражданска отговорност. Вие какво да си кажем? Всички... Ето, какво пише тук? Изтекла гражданска отговорност. А и сега, значи, вие си изтеклата гражданска отговорност, искате да ме проверявате мен. Ето автомобила, СВ 5448, значи гледате ме в очите и не лъжите. Добре, господин, малко нямате ли срам? Какво пише? Вие нямате така, вие гледате в очите и не лъжите. Значи нямате гражданство, нямате сертификат за обработка на лични данни. Ами той тия проблеми ще станат публични в медии и във всичко. Никакъв проблем. Аз не се признавам за граждани, аз съм в властта. Вие сте подчинени на властта. Цялата власт произлиза от народа. Имате ли Конституцията при вас? Как не? Вие не знаете. Вие сте се клели в Конституцията и нямате. Не сте дължни, но сте дължни да я знаете, защото сте се клели в нея, нали така? Аз я знам наизуст перфектно. Сега има два начина. Да ви покажа документите по член 143 принуда, това е престъпление, се наказва 8 години затвор, или как да стане. И аз няма да ги предоставя, защото вие нямате тия... Значи 20 милиона. Проверете ли го член 85, господин? Говорим си сега човешки. След малко няма да си говорим човешки, защото си говорим с правата на човека. Вече по зали, по конституции, по съдилища и така нататък. Щом като вие нямате гражданска изпит, то ще станем скандал. Защото сега, ако извикаме телевизия и провери, как може полицай да е без гражданска отговорност? Аз това не мога да си го представя. Искате да кажете, че вие нямате 3 документа, искате от мене да ви дам нещо, което как да ви го дам, като вие сте изтекал бач, и това е бач, не е разрешително. Изтекал, това е скандално. Скандално е. Изтекла карта, без сертификат за обработка на лични данни, без пълномощно. Кой ви упълномощил вие да излезете да проверявате лични данни на хората? Добре, гледахте ме в очите и ми излъгахте, че имате гражданска отговорност. Добре, това не е ли срам за институцията МВР? Добре, не е ли срам за институцията МВР да ме лъжете, че имате гражданство? Пише колективно за всички. Така си, искате ли да ви кажа какво се прави? Шефовете ви освояват тия 5000 автомобила гражданската и си ги прибират за тях. Вие не си, аз просто ви казвам, защото съм запознат. Запознат съм и просто ви казвам. Запознат, сезирайте компетентните органи. Аз съм ги сезирал. Сезирани. Това означава, че не трябва да има полиция по улицата. Не, нека да има, ма да е редовна полиция. Ами вие изглеждате като... Не сте редовни. Нямате гражданска, нямате сертификат за обработка на лични данни и нямате пълномощно, който ви е пуснал вашия шеф да оперирате лични данни. Другото, което сте регистрирани в търговски регистър на САЩ с 9-цифрен код и сте частна фирма. Частна фирма. А аз съм по член 1 алинея 2, цялата власт произлиза от народа, което ще рече, че данъците, които ние плащаме, отиват за вашите коли, които не плащате гражданска, преглед нямате сигурно и сте се облекли с униформи от българския народ. И тук логика, виждате ли в това, което говоря или не? Има логика, нали така? Че казвате, че аз съм некомпетентен, не заслужават, според моето виждане, което виждам. Не, аз искам да се използва Конституцията на нашата мила родина Република България. Кой ще да пусне? И когато се погасява. Съм служител на МВР. Вижте сега, истината е, слушайте ми, истината е, че вие сте заблудени, че сте от Министерството на вътрешните работи и служите на българския народ. Най-лесно е, където казвате заплахи, бой и така нататък. Искам да се бия с някой. Не. Нищо не ми пречи да се сбия с някой и така нататък. Но има последствия, които моето семейство ще ги търпи, точно така да ги заслужава. Точно така. Абсолютно ще правя. Колеги, сигурно ще се представите и на тях, ще обясните същото. Добре. Ще се вземат административни мерки. Да, както за вас, така и за мен. Разбира се. Значи ние говорим чисто компетентно, че вие ме гледате в очите и се опитахте да ме излъжете. И то на 2 пъти. Единият път е с картата, която си я криете, че е изтекла. И аз ще ви покажа нещо, което виж, не знаете. Виж, аз не ви го показвам като полицейски служители, а като хора, които работят
Заповядайте. Не, вземете си го. Това ще го гледате после в колата. Забранено за юридически лица, аз ще ви го прочита. Забранен достъп за всяка частна фирма, регистрирана в търговския регистър с НАШ. Вие сте неин служител и нямате никакви конституционни задължения към вас и към вашата компания. Това е заявление, това са моите имена до комисар, моя началник и така нататък. Ама вижте как са ви изписани правилни имената. Първа буква голяма, другите малки. В личната карта са ви обърнати на обратно. Няма значение. Не има значение. Знаете ли? Ето вижте, считано това означава, че аз не съм полицейски служител. Не сте. Ето, вижте защо не сте. Вижте. Министерство на вътрешните работи има дънс номер, който е 55-257-5789, което ви прави автоматично частна охранителна компания, оперираща на територията на България. Това е лично ваше убеждение. Не е мое убеждение, това е търговски регистър. Аз виждам двама полицаи, които приличат на полицаи. На жаргон, или разговора е, да така го кажа. На човешки. Нека да е на човешки. Нито влиза в конфликт с граждани. Не. Вижте сега. Ако още един път ме обиждате като граждани, вече това ще ви съда за дискриминация. Човек от народа или член 6 човек. Или цялата власт. Обръщайте се като мене към шефе или нещо друго, защото аз съм все пак... Ама вие за тебе съм граждан, обаче аз не се самоопределям като граждан. А като човек от народа, член 1 алинея 2. Аз ви цитирам Конституцията. Така че вие, ако искате... Поделяте се ваш избор и ваше желание. Не е желание. Аз имам Конституция с полза. А вие сте се отклели и двамата. А имам началник. Добре, началник. Значи аз съм вашия началник. И аз имам друг началник. Не, напротив, вие имате... Който ме е изпратила служба. Да, ама това е във вашата корпорация. Началника във вашата корпорация. А началника по Конституция е народа български, който ви е купил колата и вие сега отказвате да си проверите, че сте частен. Просто така човешки да си го видите. Аз не мога да проверя нищо. Можете, имате два телефона, той току-що ми показа и обясни. Вие можете да напишете. Не, аз не искам да го пиша. Това е търговски регистър на САЩ. Регистрирани като част. Да, обаче вие, вашата документация е на територията на Съединените американски щати. Аз не съм компетентен да знам. Аз поне съм компетентен и ви показвам. Аз не съм компетентен. Ето аз ви показвам. Вече сте компетентни и го знаете. Мога да ви заявя, че аз, примерно, като казвате американски и така. Да? Аз не знам. Айде, една-две думи на английски може би знам, но аз не желая да разговарям. Да, ето не трябва. Сте длъжни, тъй като сте частна. Я да ви питам аз. На Раковска големия проблем, който стана май месец, с тази кола, 6 полицейски автомобила и един бус. Помните ли го това на Раковска преди 6 месеца? Дет ми отрязаха кола и ми щупиха колата с тази кола. Айде кажете ми как 6 полицейски автомобила, полицейски не можаха да се оправят с мене и това го има качено в интернет цялото видео, както вашето, така и моето. Аз съм искал от полицейските служители да спазват Конституцията, в която са се клели. Аз не съм се клел в тази Конституция, аз просто съм власт по Конституция и изисквам от вас да ми представите... Ето, пак българските граждани. Значи, нека за последен път да ме наричате граждани, защото дискриминирате ме. Аз съм човек по Конституция. Граждани, които се чувстват такива. Така, вие да разберете, че по Конституция не я спазвате и нямате документацията, с която да го направите. Колата не е на Министерството на вътрешните работи. Защо на гробищата изписват имената с големи букви? И защо в личните ни карти са изписани имената ни с големи букви? Защо? Знаете ли? Защото в гробищата са починали хората. И затова ги изписват така. А вие не сте се замисляли защо? Има някаква... Добре, учителката в първи клас как моето име е Огнян, първа буквичка О и другите малки. Вашето също име. Обаче изведнъж пише фамилия, име и презиме с големи букви. Ето го и вашия ръководител от четвърто. Здравейте, господин. Как вие имате просто да знам? Николов от четвърто предполагам. Да. Може ли само и вас да ми се легитимирате? Да знам с кой говоря. Такова изрядно нещо до сега не съм виждал. Опа, и вашата карта изтекла. Това вече на нищо не прилича. Днеска сме 25-та година, господин. Да, и документи някакви имате ли? Сега и на вас ви казвам, ако искате, заповядайте да ви кажа. Значи, видях, че ви изтекла вашата карта. Ако говорите и вие или слушате, също ще искам и вашата карта да я погледна. Може ли? Да. Давайте натам. Може ли? Да, искам да видя с кой говоря. Документи ще представя. Да видя баджа да и вашия. Може ли? Не се вижда нищо.
Няма година на стикера, на баджа. Добре, къде ви е? Дайте ми легитимирайте ми се. Вие отказвате да ми се легитимирате, не знам с кой говоря с вас. Искам да видя и вашата. Видях, че на вашия колега е изтекла. Само един има тук редовен. Само вашия да видя и дали е изтекъл. Ако е изтекъл, вие с полицейски автомобил сте, нали така? Дошли тук. Искам да погледна и гражданската на вашия автомобил. Дали е валидна гражданска, защото на колегите ви няма гражданска никаква право. И много лесно влизаме в... Представих някакъв документ. Да, обаче... Вас не ви касае дали е валиден. Добре, айде, на моят против касаеме. След като ми ще покажете, че сте легитимни. Покажете си някакъв документ. Аз ги показах няколко пъти. Вижте сега, ако агресирате, няма как да стане това. По Конституция, член на 0 алинея 2, цялата власт произлиза от народа. Вие ми покажете 3 документа. Първият документ е по закона за личните данни, който иска да провери лични данни, член 85 ви го цитирам, който не носи сертификат за обработка на лични данни, го грози глоба от 10 000 до 20 милиона евро. Другото сертификат за обработка на лични данни и другото е пълномощно. Кой ви е упълномощил вие да искате моите лични данни? Къде е пълномощното? Покажете ми това. Не съм дължен да ви го покажа. Напротив, вие сте длъжен по Конституция, член 1 алинея 2. Българската Конституция. Коята българска Конституция? Коята българска Конституция? Вие не знаете българската Не знам. Не знам. Член 1 алинея 2. Не. За съжаление. За съжаление. Вие, господине, чувате ли се какво говорите? Чувам се, да. Чувам се, да. Аз ви казвам Конституцията, вие сте се клели в тази Конституция. След като ми покажете тези документи и гражданската на автомобила. Пак ви казвам, гражданската на автомобила. Ако не ми покажете, ще ви задържа. За неизпълнение на полицейско разпореждане. То трябва да е писмено по член 60. Не е задължително. Вижте, вие ако... Не сте го чел. Не е задължително. Издава се и устно. Нека да говоря с тях, защото почва да ми става вече... Аз ще си затворя малко така до тук, защото вече ми притесняваме това нещо. Момент. Нещата не ми харесват. Ето сега да проверим и този автомобил. Това е прекия ми ръководител, това е другия ми прек ръководител. Свалете прозореца да обясните. Не, говорим си вече човешки, защото току-що ме заплаши, той мен ме притесни това много. Не, притесни ме. Защото с вас говорихме нормално, докато не дойдоха вашите колеги. Той нещо ме притесни, изтекла и няма гражданска, няма нищо. Господина заявява, че иска да ни провери легитимността. Моят стикер е от 24-та година. Заяви, че сме частна фирма на американците и така нататък. По Конституция той е ръководен висш орган към нас всичките. Да, защото е данъкоплатец. Не желая да бъде гражданин, нещо повече, да. По Конституция член 1 алинея 2, цялата власт произлиза от народа. Това е. Здравейте, господине. Здравейте, господине. Чонгов се казва. Как? Се легитимирам. Да. 25-та, с вас вече мога да говорим. Да. Иван Чонгов се казва. Иван Чонгов, да, видях. Аз искам 2 неща. По закона за личните данни, който оперира с лични данни, е редно да има сертификат за обработка на лични данни по закона за личните данни. Нали знаете, че вашата лична карта не е ваша? Да, собственост на Министерството на вътрешните работи. Така, и ние сме контролния орган, който следи дали правилно я съхранявате и дали е в срок на валидност. За втори път виждам, до сега видях 2 компетенти, сега за втори път виждам компетентен орган на Министерството на корпорация, Министерство на вътрешните работи. Вие знаете, че сте корпорация. Корпорация, да. Аз знам. В Дънен Брастрит регистрация с 9-цифрен код. В свободна и правова държава живеем, мога да наричате както пожелаете Министерство на вътрешните работи. Корпорация, не корпорация. Министерство, не министерство. Аз не както желая, както е. Погледнете само това. Трябва да сме си точни и коректни, както винаги. Вижте кодът, 9-цифрения код на Министерство на вътрешните работи, къде е регистриран. Да го провериме само това нещо, все пак вие сте служител. Аз това не мога да го проверя. Можете, всеки един има телефон и може да бъде проверено още сега. На момента може да бъде проверено. Добре, ако искате да го проверете, аз не. Не, аз съм го проверил, аз ви го дам. Не, то става за вас това нещо. Така, за да го видите, да ми покажете сертификата. Попитайте ги 2 колеги, те им стана интересно. Аз съм напълно солидарен с вас и сега ще видите, че аз не само съм солидарен, а мога да ви съдействам и дори да ви науча на някои неща, които вие не знаете. Се радвам, той човек се учи докато е жив. Ето, може ли да ми представите
гражданската отговорност на вашия автомобил, че виждам, че е изтекла? Не мога да ви я. Защото е изтекла, нали така? Министерството на вътрешните работи, или както вие го нарекахте корпорация, както на всеки един корпоративен клиент, така и на Министерството на вътрешните работи, се издава една обща гражданска за абсолютно всички автомобили на Министерството на вътрешните работи. А може ли да питам, това лъжа ли е или не е лъжа? Не, според вас на лъжец. Те и много фирми работят по този начин. На лъжец или Не, обаче аз за да се уверя, защото нямам доверие това, което ми казахте, покажете ми тази корпоративна полица, за да се уверя. Ако това е така, няма проблем. Ще се разберем. Да ви я покажа. Да, искам да я погледна. Не, казах, че не мога да ви я покажа. Няма как да ви я покажа, обяснявам ви как. Значи я нямате. Добре, Същия нямаме. начин му заявих, че може да я поиска. Това ако го устройва... Не, вижте какво ме устройва. Към 12.1 МПС с регистрационен номер СВ 5912 ХП няма валидна застраховка гражданска отговорност, което това за мен и си е престъпление. А къде го проверявате? В гаранционния фонд проверка на гражданска отговорност. Гаранционния фонд ги изпращат при нас. Ако си таблет, че ви... Добре, да, господин. Как това е смешно? 3 автомобила без гражданска автомобил. Леле, аз не мога да повярвам. Аз защото съм ги проверил всички и ги знам. И сега знаете ли, че за всички 5000 автомобила някой освоява гражданската, това са 15 милиона. Съм се чудил много пъти дали е така. Така е, някой го освоява. Вашите шефове е така. Виждам автомобил без гражданска, виждам сертификат за лични данни да нямате по закон. Подайте заявителски материал. Аз съм го подал, той е вече в прокуратурата. Даже и вас трябва да са ви викали за... само да предупредя, аз не съм гражданин, а по Конституция съм властта. Член 1 алинея 2 и по Конституция член 6 съм човек, а не гражданин. Да, обаче сте пуснали 3 човека си изтекли. Защо вашия колега толкова ме оплаши? Тръгнат, искаше да ме изкарва от колата. Гледайте, вижте всичко това нещо. Вижте. Ама личната карта е собственост на Министерството на вътрешните работи. Така. Ама тя е собственост и аз съм взел под наем за 10 години. Длъжен да я съхранявате правилно. Ами правилно, в сейф съм е сложил и съм е съхранил. В сейф е. Не, трябва да я носите винаги с вас по закон. Както се чели закона, знаете. Да, обаче името ми, аз съм длъжен да ви се легитимира, може и без лична карта. Вие ще го... Можете, може. Документи трябва да са легитимирани. Не. Вие искате да ме принизите на гражданин, аз не съм гражданин. Няма как аз да ви принизя. Напротив. Вие сте седнал, аз съм прав, вие в момента стоите... Да, обаче искате да ме направите гражданин, което аз не съм. По власт не се права. По Конституция, член... И се принизявате сам пред органите. Искам да спазиме не, да си спазиме Конституцията. Конституцията, защото вие сте с изтекли граждански, половината сте без... Не. Щом съм без гражданска, ударете ли или ще ви платим автомобила? Дайте газ напред и ударете автомобила. Защо да ударям автомобила? Аз да не съм пиян, че да ви ударям автомобила. Вие сте служител на корпорация МВР. Не съм гражданин. Ето. Значи, ако още един път ме наречете гражданин, ще ви съда за дискриминация. По член 6 аз съм човек. Гражданин. Ето са, човек и гражданин. Сега, значи, трябва, щом нямате от 3 коли Конституция, трябва да отваряме Конституцията и да видим дали съм гражданин. Сега ще проверим дали съм гражданин. Конституцията, член 6. И да видим, че не съм гражданин. На гражданите. Аз не съм гражданин. Вижте сега, всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права и отдолу всички граждани са равни пред закона. Вие какво сте? Ето първото, член 6. Второто не сте. Второто не съм. Така ви устройва. Не, че така ме устройва. Конституцията така. Конституцията така ме задължава. Не за това. Истината, знаете ли какво е? Истината не трябва. Истината я използвате както ви е угодно. Не е угодно, вие се използвате както ви е угодно. Аз ви цитирам. Срам, господине. Напротив, срам е. Значи, не ме е срам. Знаете ли за това? Срам е, знаете ли за кое? Срам е за това, че сте без гражданска, с изтекли стикери на баджовете. Кой е си изтекл стикер на баджа? Само вие не сте и господина мисля, че не е. И той не е. Не, и вие. Ами трима на трима. Трима нередовни с трима редовни. Добре, сега по Конституция какво правим? Спазваме ли или я погазваме? Конституцията е върховен закон. Името ми е Огнян Симеонов. Първа буква. Добре, ето вие кой сте? Вие сте, ето и аз не вярвам, че сте вие полицейски служител. Служебната, това е бач, за който могат да влизате във вашата корпорация. Да. А вие добре, що от 6 човека никой не иска да провери, че не работите за български народ, за американската частна корпорация Dun & Bradstreet. Ето го 9-цифрения код, казвам ви го на глас. Министерство на вътрешните работи е регистрирано с 55-257-5789. Ето. Заповядайте.
Ето. Поради много чупи, за да го издържам това. Пак по същия начин ми да. Айде питайте, аз няма да ви отворя, чупите го пак. Кола на този път няма как да ми го срежете, защото той вече е срезан. Ако искате другия го режете. Той ми е срезан от вашите служители. Колко ли ви е лесно да не спазвате закона и се чувствате приятно? Не, напротив, аз го спазвам, вие не го спазвате. Вие нямате гражданска... Нямате гражданска. Да. Това е административно престъпление. Да, и се наказва, да, знам. Ето, колегата ще си даде книжката, ще му я вземат и ще бъдете ли доволен да... Не, по 400 лева ще съм доволен да ви напишат акт за безгражданска. 400 лева е акт за безгражданска. Искате ли да се съблека? Не искам, това си е... Аз съм го купил това за вас, за да работите. Кое сте ми купили? Всичките униформи са от народа Това купени. е лично мое. От народа е купено. От кой народ? От кой народ? От българския народ. А вие Ние сме си платили данъците. казахте, че не сте гражданите плащат. Не, ние си плащаме, българския народ си плаща. Всичко плащаме. Какво? Храната си плащам, найема си плащам, вашите заплати плащам, вашите коли плащам, само че си ви давам пари за гражданска, ама вие гражданска не правите. Вие не желаете си понесете отговорността. Напротив, желая да си понеса, но желая и вие да си ги понесете. Един на друг си напишете акт за безгражданска. А да се целунеме искате ли? А да се целунеме искате ли? Не, как ще ви унижавам да се целувате? Вие да не сте гейове, че ще се целувате. Може да съм гей. Може да съм гей. Еми, ако сте гей, това си е ваше право. Има 88 или 90 такива пола, както искате се определите. Аз не съм се определил като гражданин, а като властта от народа. По член 1 алинея 2. Воинството не трябва да си... Цялата власт произлиза от народа. Чакайте, че вие... Ама вие ли сте власт или произлиза от вас? Аз съм вашият... Защото произлизане на властта означава вие да изберете властта. Не, аз съм по Конституция. Конституция вие трябва да изберете властта. Конституция член 1. Дай, докладай го и да приключваме. Не, представете ми. Първо. Първо по телефона. Сега, вие искате да направите ето го, член 1. Значи, административна санкция на вас, сега сте само 6, преди бяхте 20, повече бяхте. Ето, прочетете. Но, абсолютно. В неравна ситуация, дискриминация и всички... Не е дискриминация, съм поставен. Наричате ме гражданин. Кой кара вашия автомобил? Колегата. Значи, на вас трябва да е акта за безгражданство. Какво става? Всеки, като поеме отговорност, става по-силен. Да, така е. И да попитате, защо автомобилите не са с обща полица, защо аз съм без... Не, тук ме излагахте, не са с обща полица. Някой лапа парите не ви каза на вас, вашите служители. Да. Вашите шефове прибират 15 милиона, като карам аз го знам това нещо. Защо карате? Защо? Знаете ли защо? Защото сега ще ви кажа, за да ме спрете и да ви покажа, че сте нелегитимни. Заради това е тая кара кола. Защото тя е познава цяла София, всички полицаи. Утре ще убивате хора. Не, няма да убивам. Значи аз си работя по естественото право. Вие ако работите по морското право, обаче вие не се заслушвате това, което ви казвам аз. А акта на кой ще го напишете? Ето, човека знае. Пишейки акт на кой си го пишете? Вие си пишете сами акт на себе си. Защото личната карта е в собственост на министерство. Значи вие искате да напишете акт на себе си. Издадена като съм се родил, сте имали друг паспорт? Не като съм се родил, съм имал акт за раждане, който са ми го заменили с удостоверение. Да, и с удостоверение. И там са ми изписани имената. На вашия колега не му казах, защото вие нямахте, обаче и вашите имена са изписани грешно. С главни букви, като на паметните плочи на гробищата. А вие не сте мъртва фикция. Няма да спечелите нищо. Ще спечела истината. Тя затова... Истината се печели по друг начин. По кой? Разбирате? По кой? Аз ще съдействам, обаче условието ми е да не ме принижавате на граждани. Тогава ще съдействам. Добре. Вие можете да си искате какъвто пожелаете. Господине, не сте гражданин, вие сте закон. Добре де, ама вижте сега. Гражданите са равни пред закона, нали така? Конституцията да прочетем. Аз си знам правата, защото аз имам само права и свободи. Ако ви напишете. Не защото не съм гражданин. Ако ми напишат акт, вие си го пишете сам на себе си. Акта е 50 лева, това е административно. Може да вземете табели. Обаче вашето е вашето е 400 лева. Ама не на думя с законови основания. Законовите основания, а вашите изтекли граждански, какво ще ги правим? Вие нямате гражданска. Искам си по закон. Не, аз искам по закон.
По закон си искам. По закон вие ми счупихте колата по закон, но не сте ми платили нищо по закон. Отрезахте ми колана по закон, не сте ми го платили колана по закон. Какво правимете? Как колата ми счупихте и приехте оферта 90 кг злато? Министерството на вътрешните работи не е ли една фирма? Не е ли едно ОПГ, организирана престъпна група? 20 човека ми счупиха колата. Сега ще ви обясна на вас нещо. Вие се обиждайте колкото искате, но вашето Министерство на вътрешните работи ви е наело вас и ви е заблудил. Добре, тогава действаме по закон. По закона за лични данни приемате ли офертата? 20 милиона евро глоба, за това по член 85, че вие нямате право да обработвате лични данни на нито на граждани, нито на хора. А член 85 тогава защо казва, че обработката на лични данни по закона? Да, ма за да обработвате лични данни трябва да имате този сертификат. Ние не ги използваме тези лични И напротив, използвате ги, за да ме принижите в граждани. Аз ще ви ги дам, ама по закон ли да ви ги дам или под принуда? Член 143 е принуда. Не, член 143 е зле. Това е принуда. Вие ме принуждавате против моята воля. Принудата е престъпление по член 143. Аз ви разпореждам да ми дадете. Ма по член, по кой член от вашето? Имам право да ви разпореждам. Кой е члена? Искам да ви изпитам. 64-ти ли? Не. А кой? Не го знаеш, бе. Аз само да ви обясня. Вие сте голяма работа. Такова нещо до сега не съм попадал. Не си знаете по кой член е. Как ще ми тогава ще ми разпоредите, като не знаете член? Свалете малко прозорца, може да си говорим. По-нормално. Аз си говоря така е. Заплахата за мен е по-малко. Има заплаха. Счупихте ми прозореца и ми среза